12-годишната Софи се гневи, че не може да присъства на рожден ден на приятел, а вместо това трябва да присъства на поредната семейна среща. Софи научава по необичаен начин, чрез един емоционален сън, че семейството и рода са истинска благословия. Те винаги ни подкрепят, дори когато не предполагаме това. В тази шарена, малка, но вълшебна книга обичта и родовата памет са живи. Те са и закваската, без която никой, дори силен и голям човек, не може да бъде здрав и щастлив. Потопете се в приказката, за да получите поуката, но и за да чуете гласа на вашите предци, на рода си и на своето семейство. Това са хората, които винаги ще се отзоват с обич и топлина, с разбиране и вяра във вас. Те ще ви помогнат да разкриете тайните на живота. От предговора на Аида Марковска. С тази история децата научават, че е важно да познаваме историите и живота на своите предци, за да продължим напред по своят път, по-силни и по-готови. За себе си и за тези след нас.